Добър ден. Имате ли нещо против да се записва този разговор? Не, слушам ви. Благодаря. От Варна се обаждам, от фирма Softis. Ние сме фирма за преводи. Да? Току-що се опитвах да звъня в консулския отдел, но не отговарят в дирекция консулски отношения. Ние имаме едни проблеми от 3 години с Външно министерство, откакто прекратихме договора си с министерството. И се чудиме сега как да правим така наречените легализирани преводи. Сега при нас бяха едни клиенти и горките си заминаха пак така необслужени. Шефа на тая фирма е със сръбски език и няма друг преводач във Варна. Ние сме във Варна със сръбски език. И всички агенции тук предлагат сръбски език, пък нямат преводач. И разпращат преводите в Пловдив и в София. И кой знае кой ги подписва. Често пъти превода е подписан от друг човек, не от преводача. Или пък карат преводача от друг град да им изпраща предварително подписани бели листи, за да могат да разпечатат тук във Варна превода, получим по имейл. След това този превод отива при вас във Външно министерство и се заверява, така да се каже, в дирекция консулски отношения. Без да се знае точно кой го е извършил. Ало, чувате ли ме? Слушам ви, да. Сега, ние преди 3 години, нашата фирма и някои други хора, отначало протестирахме срещу въвеждането на така наречените нови изисквания към преводачските агенции, които бяха повишени от към финансова гледна точка. Изискваше се да имаме по 2 преводачи с филологическо образование на трудов договор. Ние сме 3 филолози в нашата фирма, това не ни беше проблем. И една сертификация по преводачески стандарт, който не касае официалните преводи на документи. Станаха някои недоразумения. По това време беше министър Николай Младенов. Той пред парламента каза, че в министерството не знаят, че и подпис заверяват. И той смяташе, че като се въведе такъв стандарт, ще може да се проследи превода, къде ходи, кой го подписва, но това не е възможно. Покрай тия нови изисквания станаха някои вълнения, направи се там една петиция в интернет против новите изисквания. Дойде Вигенин на власт и той отмени новите изисквания и каза на всички фирми, официално там на сайта беше публикувано, на външно, че няма нужда да изпълняват новите изисквания. Те междувременно около 140 фирми бяха се сертифицирали, но другите бяха изчакали така благоразумно. Той има над 3000 фирми в България. И процеса на регистрация на фирмите протече най-ускорено пререгистрация. Всички договори бяха прекратени. Протече някъде в първите 6 месеца на 13-та година. В края на 12-та бяха прекратени договорите. В началото на 13-та, есента на 13-та бяха отменени новите изисквания. Но междувременно проблемите излязоха от друг характер. Що за договор е този, който се сключва между фирми за преводи и Външно министерство, без търг, без нищо? Прокуратурата беше информирана. Тя каза ми, този договор няма нужда вика от търг, защото не се заплаща по него. То е нещо като лиценз. Добре, ама по кой закон е този лиценз? Няма такъв закон. Накрая омбудсмана излезе с годишния си доклад за 13-та година. През април месец, 14-та беше, пред Народното събрание, и там си пише вече черно на бяло, че тази дейност е незаконно съобразна, базирана на остаряла нормативна уредба, която всъщност става дума за правилника за легализациите, заверките и така нататък, от 58 година. 12-та година още беше излязло едно решение на Министерски съвет, в което пишеше за административната тежест да се намалява, че трябва да се осъвремени тази нормативна уредба, да се уреди статута на заклетите преводачи и т.н., което не се спази. Омбудсмана на свой ред напомня някои неща, каза, че това е незаконосъобразно, че трябва веднага да се прекрати практиката по неприсъствена заверка на преводачески подписи, които минават през посредници, агенции и така нататък. Обаче пак до никъде не се стигна. Лятото на 14-та година КЗК-то се самосезира, излезе с решение, написа, че тази практика в външно е незаконосъобразна, устаряла, че преводачите на свободна практика не са в равностойно положение и така нататък. Те от тяхна гледна точка. И въпреки това,
Кореспондираме си с консулската, нали, там консулски отдел. Не взимат мерки. Се викат, работим по нов закон. Пък то не е необходимо да има закон. Ние си имаме наказателна отговорност по наказателния кодекс. Като преводачи ние сме хора с филологическо образование, шефа на Софтис е и съдебен преводач и всичко, и въобще не виждам защо така трябва да ни се пречи. Да питам, има ли някакъв начин да правим легализирани преводи без да сключваме този договор, който абсолютно, къде го погледне човек, наистина си е привиден договор някакъв. Не се сключва договор, може да подадете документи. Моля? Ако Да. не се сключват договори, Забелязах, че от доста време не се сключват договори. така може да си подадете документи на фирмата, ако желаете като фирма, ако желаете като самостоятелен. И като самостоятелен преводач може, така ли? Това е нещо ново. Няма информация на сайта за тези неща. Няма, но може да си подадете документи. Чудесно, радвам се, понеже все пак това го записвам и ще го пусна в интернет да чуят всички, че може вече, така ли? И като подадем молба, каква молба се подава? Обърнете се към началник отдел за верки и легализация и той ще ви обясни какви необходими документи, какво се изисква и вече можете да ги подадете при нас приемна, в приемното време, всеки работен ден. Те оттам не се обажат. Ние ще им пишем евентуално, официално. И от кога е тази новост? От кога е? На няколко месеца. От няколко месеца. Никой никъде нищо не казва и аз не знаех, че има някакви такива промени. Чудесно, чудесно. Като се подадат документите, не се ли сключва договор? Не. Много добре. Най-после малко да се поразмърдат нещата, защото вече наистина ни омръзна, знаете ли какво нещо е всеки път да обясняваме и се чувстваме, че ние сме някакви некадърници и защото значи на нас не ни разрешава външно министерство, защото нещо сигурно сме сбъркали. Пак ние не сме сбъркали. Аз имам медицинско образование, ние сме високо квалифицирани хора, висшисти. Чудесно. Тогава ще се обадя там на казахте завеждащ отдел... Началник отдел за верки и легализация. Той е отдел за верки и легализация. Добре, административно обслужване на гражданите беше. Да, добре. И ще ги попитаме точно как да... Да, колегата вече ще ви обясни. Формуляр на сайта няма ли някакъв адрес в интернет? Няма ли с тази информация? Тайна ли е? Кой знае за това нещо? Никой не знае. Колегата ще може да ви обясни. Добре, колегата ще може да обясни. Благодаря ви все пак. Даже това е предостатъчно като за приемна. Всичко най-добро ви желая. До чуване. Да, благодаря ви. Всичко най. Да, благодаря. До чуване.